За да навлезе още по-дълбоко в проблемите, шеф Манчев сяда на една маса с цялото семейство. 2 дена вече гледам вашия ресторант, но имам един много важен въпрос. Кога за последен път правихте ревизия в този ресторант? Никога. Никога. Никога? Да. Сериозно говориш? Да. И защо бе, хора? Никога да си ревизираме наши. И как? Нали имате персонал? Как вие знаете по какъв начин вървите? Приходи и разходи. Как го правите това? Никак. Оборота кой ви го отчита вечер? Аз Знаеш ли парите къде отиват? знам от Тошко. Ти го отчиташ, Тошко знае. И как става Не. тази работа? И вие знаете ли какво сте купили и какво сте продали? Вие не знаете. Как сте сигурни, че бара ви излиза? Не знаете. Тоши, ти знаеш ли колко пари си взел в месеца като приход от храната и колко за нея си похарчил като разход? В месеца не. В месеца не. Не. Как разбираш къде си и какво се случва? На другия ден горе-долу разбирам. Горе-долу. Да. Горе-долу. Като прегледам и видя какво трябва да Това не мога пазарувам. да повярвам, хора. Тук сме си точно на чершията, отпред. Всеки минава, взима си, заминава си, куче, влаче, дира няма. И ти се притесняваш хората да не ти избягат. Но ти сам си избягал от себе си. То това ви е най-големият проблем. Вие не знаете какво правите. Вие си инвестирате, кредити, си взимате, продължавате си взимате, къщите ще ви отидат, ремонти си правите, всичко си правите. И всъщност не знаете къде сте. И съм изключително разочарован от това нещо. Ако сте при мене, ви уволнявам на секундата. Тотално безхабери. Ден за ден. Ден да мине, друг да дойде. Губите си времето, хора. Ако вие не се промените, сте фалирали. Децата ти, кредитите ти, всичко това отива в кофата. И ти оставаш на улицата. Така ли е? Така. Разбрали ме? Разбирам го сега. Честно казано, не е имал човек, който така да ни... Сътресе. Да, не е имало. Това направо шок. И добре, че вие дойдохте. Потресена съм. Не съм мислила, че това ме води надолу. Толкова кредити, толкова зор. Във всяка една фирма това се прави задължително. За да можеш ти да знаеш къде си. За да може наистина да излезете от тази криза. Защото имате потенциал, имате всичко, просто безхаберието ви води до тука. Все пак някой ни отвори очите. Какво ще ми стане, примерно, като се прави една ревизия? Нищо. Не е Точно толкова помисли върху сложно. тези неща, те са изключително важни. Помисли ти също. Чухте ли ме? Да. И без сълзи. Добре. Мисъл сам. За напред ще искам да видя, че действително водят някои сметки. Не заради мене, не заради мен, заради тях. Върху това нещо трябва да почне да се работи. Мъчно ми е. На всички ни е мъчно. Не знам как ще стане. Мама, тате, сестра ми живее долу, племеницата ми живее долу. Всички можем да останем на улицата. Ако не се справя с бизнеса си. 9 години къртовски труд. За да... И пак, не знам. Луда работа. Замислям се, да, знам, че правя някаква грешка. Но никога не съм мислила, че тук ми е грешката. Казвам, нямаше да ме убеди никога, че е прав. А ако не ми беше казал, че това, че давам големи порции, за него означава, че принизявам майсторлъка на Тошко. Все едно казвам, да, ние ви даваме големи порции, защото с друго няма какво да ви привлечем. А де-факто не е така. За това никога не съм се замисляла. И това за мен е най-големият аргумент. Защото аз знам, че той какъв майстор. Знам как готви. Знам как всички идват при него. Работи. Ама не изкарва. Не спи, има кръв, но резултатите са му невероятно лоши. Всички сме така. Но той го преживява много, защото е глава на семейството.
Храни и този етаж, и долния етаж, дава заплата, грижи се за цялата къща. Нон-стоп ме е страх. Чак викам лекарката в кръчмата, защото той не ходи и на доктор. Като му стане лошо, не ходи на доктор. И викаме, няколко пъти съм я викала в кръчмата. И тя му вика, излезе ти премера кръвното, той ка няма, сега имам поръчка. Но пак се страхувам. Че хората ще кажат, мани го то. Ти си давай. Сигурна съм, че ще има и такива. След рекламите, чудото се случва. Днес съм решила да изненадам шеф Манчев. Ще направя ревизия, която никога не съм правила. Важното е, че страха ми избяга. Стягам си сърцето, стига толкова. А безценните съвети на шеф Манчев връщат най-ценното за един ресторант – доволните клиенти. Айде ме здраве! За тях. В разложката Мааза вече тече освежителен ремонт. А Мариета е дошла преди всички, за да направи нещо, което е отлагала цели 9 години. Днес съм решила да изненадам шеф Манчев. Ще направя ревизия, която никога не съм правила. 36 минерални. Ракия от половин 6. Водките са 3. Що няма безалкохолно, бе? Натурален сок. 3 по 20 без една. Сложно. Просто трябвало някой да го свърши. И това за някой съм била аз. Сега всичко вече трябва да върви по мет и масло. Освен за сметките, Мариета се е погрижила и за лицето на ресторанта, където няколко маси вече очакват своите клиенти. Мечта ми е била отдавна. Това да има маси отвънка, защото за мен такова место не се изпуска. Добър ден. Добър ден, здравей, как си? Благодаря, добре. Хареса ми отвънка това, което сте направили. Браво. Слушате? Да, изсядаха вече хора, Да. а направих и опис на бара. Чудесно. О, браво, това ми харесва вече. Тошко, как е? Ами, добре. Тоше! И да, Здрасти! здрасти. Искам да те видя за малко с твоята очарователна съпруга да си поговорим за бизнес. Управлението на един ресторант трябва да се подчинява на строги правила. Шеф Манчев ще представи отчетната система, която ще извади ресторанта, а и цялата фамилия от кризата. Вижте, значи това е нещо, което според мен трябва да се прави задължително в един ресторант. Задължително трябва да имате статистика, на базата на нея вие стъпвате и развивате ресторанта си. Ти правиш бизнес обяд, нали така? Да. Тоест обедно меню. Всеки ден ти трябва да знаеш колко човека си нахранил, какъв пакет са ти купили и какви ястия е имало тук. Така че ти по нея се ориентираш, кое ти се търси най-много по тази таблица и къде можеш да промениш. Разбираш ли ме? Да. След това, нещо, което е много важно за кухнята и за сервиза, какви напитки харчите, какъв приход взимате за тях. Какви храни влагате, колко сте взели за тях. И задължително това всичко се описва. Ти знаеш, ако си взел 100 лева, за тези 100 лева колко си вложил. И ако надминаваш 35-40 лева, значи си вътре. Разбираш? И вътре сме. Това е. По този начин се работи. Днеска вече по-спокойни, знаем какво трябва да правим. Да се надявам, ще се справим. Стана ли ви ясно? Да. Да. Трудничко ще. Браво. Трудничко ще. Не знам дали ще го почнат, имате толкова лаптоп и толкова компютър и толкова лесно става това нещо. Струва ми се, че ще тръгне. С надежда съм. Не е сложно. Това е бизнесът ви. По този начин може да градиш и да се изтласнеш от дъното. Точно така. Окей. Това искам от вас. Важното е, че страха ми избяга. Стягам си сърцето, стига толкова.
Надявам се просто да свърши този кошмар. Шеф Манчев и Тошко са в кухнята, където рамо до рамо ще приготвят храната за най-важната вечер. Деня, в който ме посрещна с тази бухча, която беше супер голяма, но много вкусна. Затова аз днес съм решил да ти направя една малка бухчата заедно с теб. Нещо, което ще ти направя е патладжана, който ти пак ме посрещна с хубав патладжан, много тежък. Ще го направя с един хубав доматен сос отгоре. Малко с чесън, досилят, как вкусно става. Хващаме ножовете и да започваме. Домата задължително се бели. Патладжана веднага на хартия. Го дай, моля ти се, върху хартия. Какво ще кажеш? В момента е сезона за ябълки, ще направим един десерт с ябълки. Искам ябълки да се направят на гондоли. Какво значи гондоли? Това е гондола. Да. На крапус нарезани. На карпус? Сега я ще уча някоя нова дума в разлог. Айде готово. Стигна толкова. Направихме го тънко, хубаво. Слагай да спече. Тук времето е окото. Няма време. Око има. Да, лакомо, нали? Ябълковата торта е готова. После нали ще дадеш? Аз в кухнята съм страхотен кралец. На идеи. Ако му оставя една седмица с него, казвам, ще му отмъкна цялото меню. Тъй като взех много пуки от вас, искам да ви покажа една рецепта с малък грамаж, да видите, че и аз съм влезъл в ритъм. Ще радвам да видя какво си измислил. Много се радвам, че си се променил и че си започна да мислиш по друг начин. Това за мен е най-големият успех. Ремонтът приключи и е време Тошко, Мариета и Яни да видят с очите си промените. Добре дошли в новия ви салон. Много е хубаво. Да, много съм доволен. Веселко, свежичко стана. Не е такава тежка атмосфера. На тебе, Мариета, ти беше трудно да се разделиш с старите предета. Много ми беше трудно с старите предета, но тия Да са не много казвам на свежи. хилотите на Наполеон, нали? Да, Но сега е нещо по-различно. хубави са. Никога не съм верил, че един зелен цвет може така да отвори. Страхотно стои. По-приятно за окото. А сега, насред хубавия интериор, ще опитаме и хубавата храна, която Тошко и шеф Манчев сготвиха заедно. Сега е ред на новото ни меню. Един патладжан, който е с доматен сос, а не с онзи тежък сос, който ти ми направи. След това имаме един хубав десерт, който е пак според сезона, ябълкова торта. И това нещо, което държа да го има в вашето меню, е вашата бухча, която е за един човек. За да може всеки, който не може да изяде 2 кг от вашата бухча, да си хапне от малката. Страхотно е. По 2 пъти може ли? Това е признание за мен. Оригинално е. С една мастичка, че е мета. Страхотно е. Идеално. Преди да минем към десерта, искам да ми презентираш това ястие, което ти си направил. Това е заешко месо в нормален грамаж. Картофи чипс и с шафранов сос. Шафранов сос. И сметана. Дойде ти ме вдъхновението. Да. Нали? Да. Усмихни се, Много така нови иска. рецепти ще има. Нови рецепти. Ние да пробваме. И аз. Страхотно е зайчето, става много крепко. Наистина има някаква хармония в вкусовете, което на мен ми хареса. Интересен е, просто трябва да го пишеш в менюто. Лично твоя авторска рецепта. Наистина е вкусно. Браво, браво, Тоша. Сега е време за десерта. Мека просто. Направо се топи. С карамелче идеално. И лесно за приготвяне. Супер е. Да. Виждате размера на порциите и от тук нататък това, което искате да правите, трябва да го спазвате. И те големите порции ги забравяме. Да правим. Безкрайна благодарност. Моля. Айде, че сега работа ни чака и трябва да откриваме.
Днеска е празник на града. Има много гости. Много от жителите на града са разбрали, че шеф Манчев е тук. Очаквам много гости, защото града ни е малък. Очаквам да се справим с помощта на шеф Манчев, разбира се. Дано хората да са доволни. Дано. Хайде, къде се моташ? Добре дошли. Заповядайте. Приятничко е станало. Изглежда добре. Прекрасно. И на тканината има нещо много известно. На тканината много красиво. Уютно на мен ми се струва сега. По-широко станало. Да. Почваме. Дай на мене. Дай още кашкава. Всичко слагам да пие, да не е под първата бухча, да е пълна. Да няма нерви. Минче, Лено, живех на селец, се развеждам. Заведението се пълни до краен предел. В кухнята валят поръчки и напрежението там се покачва. Не са топли още. Само да ви питам, пускаме ли бухчите? На небе отпада, бе. Всичко отпада. Леле Боже. И сега? Спокойно. Ще ги оправим. Вече менюто какво е да речи? 1100 неща. Давай, айде. Точно в понеделник сменяш менюто. Обещаваш ми. Аз ще това по телефона, да те питам. Айде, гората са гладни. Капаци, айде, дай. Чини! Айде, Тоше. Така. Супер. Кажи ми колко сте дали, колко очаквате да вземете? 12 с тези. Край. Бухчата е даден. Ядайте. Благодаря ви. Малко буча. Ядайте. Благодаря. Овчарска салата, пилешки флеки с корнфлекс, чеснов сос. Аре, мадам, давам ви точно 8 минути за салатата. Виж салатата на колко минути за една? 7. Много си бърза. Ей! Тоше! Ой. Ей така. Добре е салатата с малко по-малко. Вали ми е шопка с много. Да. Няма ли още? Баба, по-малко. Добре. Можело. Не е толкова страшно. Никакви забележки не съм имала, че порциите са по-малко, хората се станаха доволни. Заповядайте. Има нещо по-различно. Изглежда страхотно. Много е вкусно. Моето разкошно. Чудесно. Много вкусно. Хубаво. Благодаря. Признавам си, че ми станахте симпатични. Страхотен човек. Всичко бих дал да работя минимум една седмица с него. Естествено, че ви се понакарах малко. Ама голям пич. Видя ли го в кухнята как работи? Наравно с Тошко. Страхотен е. Аз се радвам, че виждам друг поглед във вас, което за мен е най-важното нещо. Имахме нужда от такова нещо. От такъв човек да дойде при нас. Айде на здраве. За тях. Прекрасно е. Да хареса ли ви храна? И съдете учените. Няма нищо. На здраве! На здраве и на вас! Вече съм по-спокойна, че децата ми няма да плащат моите грешки и че ще вървим напред. Мечтая си винаги да е пълен ресторанта и да съм спокоен за бъдещето си. Мерси много. Много се радвам и удобно да идвате при Тошко. Смятам, че те са достойни и има какво да се види при тях. Всичко добро! Искам още бухча. Всичко ще се оправи. Да, вярвам, че всичко ще се оправи. Единственият начин да излязат от кризата е пълен ресторант и ясни сметки. И пак заваля. То район, като дойда, само да жвали. Мичо ще изеде печалбата. В следващият епизод семейно заведение в Пловдив е пред фалит. Няма народ. Манчев срещу Манчева. Направо ще се скарам и с тебе. Много яко.
двама готвачи в една кошмарна кухня. Престъпление това, бе, хора, Боб, да замразяваш, бе. Вие нормални ли сте, бе? Две поколения си прехвърлят вината. Не може всички да имате разногласия, всеки да казва различно. И една фамилия, която ще бъде разтърсена. Аз си влезе, къде си, бе? Къде ще дойдат да работят, бе? Ами къде са? Аз не ги виждам. Компации сте, често ти казвам. Аз не мога да пораждам такива хора, бе. Вкусно ли готвят?